Имаше ли сон Тодор Живков да я приключи Македонија кон Бугарија? Дали имаше, дали живееше за тој сон? Не, никога. Меѓутоа сите тие прашања, сите тие идеологии во однос на македонското прашање од времето на Живков и денес постојат. И денес многу им е тешко на бугарските политичари да кажат дека постои македонски народ, уште потешко да им е каже дека постои македонски јазик, па тешко може да се потпишат тие меѓудржавни документи. Значи таа политика од времето на Тодор Живков и ден денес живее во Бугарија. Иако Бугарија може би влезе на Европската унија, се уште во калта на политиката во однос на Македонија од времето на Живков. Нашата политика не е била националистична по отношение на Македонија никога. Сега с влизането и вие... Може би асимилаторска. Не е била никога асимилатор, никога не сме имали. Сте сакали 2 милиони луѓе да направите Бугари. Не. Значи, обратно, след по времето на Хрушчов, когато се стоплиха отношения с Тито, тогава беше най-голяма заплахата Пиринска Македонија. Тито искаше да я отдели от България и да я даде Македонија. Това беше най-големият страх на Тодор Живков, да не би Кремъл да каже Пиринска Македонија до Кюстендил я даваме на Тој е некаде после 57-58 година. Да, с 57-8 година. Значи Тодор Живков се плашеше дека може Пиринска Македонија да биде приклучена кон Македонија. Да, тогава можеше и Хрушчов това да го направи, за да си стопли отношенията с Тито. Шансите беа големи, значи. Да, много големи бяха шансовете. Тогава Тодор Живков измисли една постановка, че България може да стане 16-та република на Съветския съюз, за да може да спре този процес да отделят Кремъл, да отдели Пиринския край, да го даде на Македония, като знак за стопляне на отношенията с Йосип Брос Тито. А Тито беше много силен. Бяхме на една крачка. Една крачка беше Кремъл да признае, че това население Пиринския край са македонци и да отдели административно. Нищо не можехме да направим. Ние не можехме на Съветски съюз да се противопоставим. Много слаби бяхме. Едва 1972 година, вече при Брежнев, този въпрос се свали от дневния ред на отношенията между България и Съветски съюз. Значи некаде 15 години постоеше, лебдеше във въздух таа опасност, дека Пиринска Македонија во времето на Хрушчов да може да се приклони кон СФР Југославија. Живков беше много страх и при Брежнев 1971 година една среща в Воден, той е плакал. Тодор Живков. Физически, да, не го казвам като поетичен образ, а е плакал. Каде е таа средба? Воден. Воден. Тук долу в северо-источна България има там една резиденция за лов. Значи во ловиштето Воден. Тодор Живков буквално плаче и го моли Брежнев да не се дозволи приклонување на Пиринска Македонија кон Македонија. Да не заемат такава позиция по националния въпрос, че това е част друга, че македонци нация, която е различна, трябва да се противопостави на България и така нататък. В 1972 година Брежнев се върна в Москва и каза, по македонския въпрос повече да не се говори. Значи той е после таа средба меѓу Живков и Брежнев во ловиштето във Воден. В такова, точно там, по времето на лов, една резиденция ловна, тогава се свали въпроса